Дворец Ситняково, известен още като Саръгьол, функционира като ловна хижа. Построена е в периода 1912-1914 година. Принадлежала е на цар Фердинанд, който много обичал да ловува в този район. В постройката има помещения за живеене, прислуга и охрана. Ситняково се намира близо до курорта Боровец и двореца Царска Бистрица. Дворецът бил използван като ловна хижа. Той представлява смес от възрожденски стил, но се усеща и влиянието на европейската архитектура. В хижата може да разгледате вещи на царското семейство и ловни трофеи на царя. През 2003 година Симеон Сакскобургготски си възвръща имотите от държавата, която след това пак присвоява територията.